В името на Аллах се милостивия, милосърдния. О, вярващи, не взимайте за ближни моите врагове и вашите врагове. Вие се отнасяте с обич към тях, а те не повярваха в истината, която дойде при вас. Прогонват пратеника и вас, защото вярвате в Аллах, вашия Господар. Ако излизате на борба по моя път и се стремите към моето благоволение, скривате обичта към тях, но аз най-добре знам какво спотайвате и какво показвате. А който от вас направи това, той се отклони от правия път. Ако ви надвият, ще ви станат врагове и със зло ще простират към вас ръцете и езиците си и желаят да сте неверници. Не ще ви помогнат нито вашите роднинства, нито вашите деца в деня на Възкресението. Той ще ви раздели. Аллах е зрящ за вашите дела. Хубав пример за вас са Ибрахим и онези, които бяха заедно с него, когато казаха на своя народ. Непричастни сме към вас за онова, на което служите вместо на Аллах. Ние ви отхвърляме и ще се прояви връжда и омраза помежду ни, докато не повярвате единствено в Аллах. Освен думите на Ибрахим към баща му. Ще моля за твоето опрощение, но нямам власт да се застъпя за теб пред Аллах. Господарю наш, на теб се оповаваме и пред теб се покайваме и към теб е завръщането. Господарю наш, не ни подлагай на изпитание чрез неверниците и ни опрости. Господарю наш, наистина ти си всемогъщия, всемъдрия. Те са хубав пример за вас, за всеки, който се надява на Аллах и на сетния ден. А който се отвърне, Аллах е всебогатия, всеславния. Аллах може да породи обич между вас и онези от тях, с които връждувахте. Аллах е всемогъщ, Аллах е опрощаващ, милосърден. Аллах не ви забранява да се отнасяте с добро и да постъпвате справедливо към онези, които не воюват с вас в религията и не ви прогонват от домовете ви. Аллах обича справедливите. Аллах ви забранява само да се сближавате с онези, които воюват с вас в религията и ви прогонват от домовете ви и помагат за прогонването ви. А които се сближават с тях, те са огнетителите. О, вярващи, ако дойдат при вас вярващите жени, като преселнички, изпитайте ги, Аллах най-добре знае вярата им. И ако узнаете, че са вярващи, не ги връщайте при неверниците. Нито жените са разрешени за тях, нито пък те са разрешени за жените. И дайте на мъжете им онова, което те са похарчили. Не е грях за вас да се ожените за такива, ако им дадете сватбените дарове. И не задържайте, овярващи мъже, вашите отрекли се от вярата жени и си искайте каквото сте похарчили. И те, невярващите мъже, нека искат каквото са похарчили за своите повярвали жени. Това е присъдата на Аллах. Той отсъжда между вас. Аллах е всезнаещ, всемъдър. И ако сте изпуснали нещо от похарченото за съпругите ви, отишли при неверниците и вземате придобивка в битка, тогава дайте на онези, чието съпруги са ги напуснали, толкова колкото те са похарчили. И бойте се от Аллах, в когото вярвате. О, пратенико, ако дойдат при теб вярващите жени да ти се закълнат, че не ще съдружават нищо с Аллах и не ще крадат, и не ще прелюбодействат, и не ще убиват децата си, и не ще скълъпват лъжа за онова, което е между ръцете и краката им, и че ще те слушат в одобряваното, приеми клетвата им и моли Аллах за тяхното опрощение. Аллах е опрощаващ, милосърден. О, вярващи, не се сближавайте с хора, на които Аллах се е разгневил. Изгубили са те надежда за отвъдния живот, както и неверниците са изгубили надежда за намиращите се в гробовете.